Happy birthday, Lily Nikki. Happy birthday to you. Честитро Селен. Кодом. Мъч! Някой ще ми каже ли по какъв повод сме се събрали днес? Честит рожден! Никса! Честит рожден ден, редник Николай Карабойчев! Ники, честит Христова възраст. Мале, е толкова възрастен ли стана вече? Голям мъжага. Успешен във всяко начинание. Все толкова що? Винаги заобиколен от верни приятели. И търси нови пътища. И да успеем да се видим. И си остани след каготин пич. Мил приятел. И много-много щастлив. Но лъчезарен, позитивен и 33, новото 23, така че... По-малко работа, повече пари. Здраве! Щастие! Късмет! Любов! И повече деца! Нека още едно слънче се разгрее във вашия дом. И още много наследници. И да слушаш катата. Много любов и здраве за теб и твоето семейство. Ти си номер едно. Sending you loads of love. Само хубави неща да ви се случват на цялото семейство. Дълъг, щастлив живот. Чакаме ви на гости на лоз. Всичко най-най ти пожелавам. И много поздрави от Пазарджик. Целувки. И усмивката да ми слиза от лицето ти. И на такава жбрейка. Да си жив и здрав. Кво става, братле? Шава ли? Шава. Никса, да слушаш катето и Николас Чиничи ще ти резна тока. Кое? Честит рожден ден, жив и здрав. А те? Честит рожден ден, Никса. Да си жив и здрав. Винаги напред и следвай всяка на твоя мечта. Жив и здрав, братле. No name crew, baby. Здравей, приятелю. Честит рожден ден. Много поздрави от Тенерифе. Hey, Карабойчев. Happy New Year, because this is your start of the new year. Брат, чести рожден ден и айде излизаме всички добре от цялата лудница. Happy birthday, brother. I wish you all the best and the health in the world. Thank you for being our friend. Поздрави от Сунчева Флорида, братле. Честит рожден ден, мили сине. Обичам те много и бъди здрав. Все така добър, работлив, учтив и нека Бог те благослови със спокоен семейен живот. Ники, здравей! Кристиан, ще има един малък поздрав за тебе, нека да го видим. Имаме и още една малка изненада, две. Едната те чака пред входната врата, може да отидеш да се видиш по всяко време. И втората... Добро утро, любов моя! И ето го твой най-хубав подарък. Даде и честит рожден ден. Децилк. Хей, Никсата! Хванате липсата! Мани го вируса! Хвани папируса! Тук слушаме Дрейк! Играеме брейк! В твоя чест, че рожденник си днес! Вземи си една пиричка! Жена ти миличка! Излез ти на слънчака, разклащай те баджака и дайте ред на джака, че музика ви чака. Щот голен си гамен, имаш ти рожден ден. И детето игриво, и бабето щастливо, гледат ви в захлас и празнуват с вас. Щото ние сме с теб, щото вие сте с нас, ей сега се засме. Хепи бърдей! Здрасти, Ники, жив и здрав да си. Това, че не мога да почерпиш сега в момента, няма да ти се отложи. Сега малкия ще ти кажа нещо, виж. Чичо, Ники, ти гъстията на Кийка да се обадиш да пием едно. Да дойде ли, мамо? Да. Най-скоро време да се вършиш тук в България. Заедно с всички приятели. Да си създадем още повече спомени. Крайно време вече да се видим и да пием по наракия. Айде на здраве. На здраве. На здраве. На здраве. На здраве. Cheers. На здраве. На здраве. Много целувки от Лея. Браво! Обичаме ви много. Обичаме ви. Обичам ви. Обичаме ви. Обичаме ви. Много ви обичаме, да знаете. И понеже много те обичам и искам да си прекараш прекрасно, искам да виж какви джапаки съм си купил. Take care.
and I'll tell you, бабушка.